фестивали и търг за стадион Българска армия и базата в Панчарево? Както казах, готови сме отдавна с документите, просто се чакат такива административни процедури, този път, който трябва да се извърви. И тогава ще имаме възможност да коментираме всичко. Нали? Като видите условията, съм готов, тогава отговарям. За сега знаете, че няма как да коментирам нищо, защото винаги ще се използва в една или друга посока, да се каже, че дърга бил нагласен, уреден. Виждаме, че има приказки в момента, без да нагнетяваме допълнително на ситуацията. Работиме много, много силно в тази посока. Просто като приключи вписването, го обявяваме. Аз максимално бързам, повече от феновете на ЦСКА бързам да приключи този казус, защото имаме много други работи за завършене. Въпреки, че от няколко месеца залата де-факто се ползва активно от волейболния Левски. Както казах, тук и децата на баскетболния Левски също ще тренират. Басейн е изключително важен, много качествено изпълнен обекта. Басейн е важен, защото в цялата страна имаме хроничен недостиг от съоръжения за плувните спортове. В София нуждата е крещаща. Знаете, за волейбола правителството инвестира над 10 милиона. 10 милиона беше точно таксата за това домакинство. Аз смятам, че си заслужава, защото това е най-големия форум, на който нашата страна може да бъде домакин. По обясними причини няма как да вземем световно първенство по футбол. За баскетбола също нямаме толкова силно представане на националния отбор. Нямаме такива традиции, каквито са в волейбола. Така че аз очаквам наистина да бъде едно прекрасно събитие, което да зарадва всички фенове на волейбола. Сигурен съм, че се представяме блестящо като домакини. Вече сме го правили това нещо и с европейското първенство. С италианци имаме пълен синхрон. Много добре се работи. Спортната ни инфраструктура е в великолепно състояние. Организацията ще бъде на ниво. Дай Боже да се разполагаме с пълен състав, за да може да стигнем до финалната фаза на турнира. Художествената гимнастика също. Там сме уточнили бюджета за следващата година, какви са им потребностите. Знаем, няма ни да има никакъв проблем. Там също сме в блестяща форма. Целият екип на Иляна Раева е готов за това първенство. Гребането, традиционно Пловдив, нещо, което също убягва от публичното внимание, Пловдив се утвърди един от световните центрове на гребането и канокаяка. А имате ли информация, дали Григорка Митров ще играе в София? На 31-ви ще има пресконференция. Заповядайте, тогава ще научите новината. Аз знам, но не мога да ви кажа. На 31-ви заповядайте, ще разберете. Аз се надявам, че той е в отлична форма. Прави, може би, най-добрия си сезон до момента. Искрено се надявам, че тая форма ще продължи и възходящото му представяне ще продължи на корта на Арена Армеец. Всички българи го искат и аз мисля, че той получава необходимия заряд от емоции и любов в София, за да стартира още по-успешен сезон следващата година.